Добро утро. Часа е, само да погледна колко е часа. 4:53. Аз съм Мария Симеонова. В момента съм в болница Бургас Мед в Меден рудник. Понеже аз преди да идвам тук, търсих много в интернет, в YouTube и няма се такова видео. И реших аз да го направя. Бременна съм в 37 седмица и постъпих в болницата за планово секцио. Днеска е 1 октомври 2024 година. След малко ще се поправя малко, понеже днеска сутринта все още не знам точно в колко часа ще бъде операцията. И малко ще се поправя за на снимки с моята малка принцеса. До после. Здравейте отново. Аз се поправих малко. Направих се леко грим. Защото, както казах, искам да изглеждам малко прилично на снимките, когато се роди дъщеря ми. И сега ще направим един малък тур в стаята, в която ме настаниха, и ще ви покажам как изглеждат стаите. Така изглеждам аз в 37 седмица. Така, почваме от банята. Това е входа за стаята с две легла. И така изглежда банята. В тази стая не е много чиста банята, но пък малко предично, по-предично. Така изглежда. Имам си огледало, туалетна. Обаче туалетната е чисто. И след това стая с две легла. Това е моето легло. Имаме едно носно шкафче. Имаме един малък гардероб в стаята, което не е достатъчно за две жени. Примерно, когато дойдох, в гардероба беше дрехите на другата жена, която е тук с мен в стаята. Тя вече има бебчо. Имаме си телевизор. И така. И както казах, за мен няма си гардероб за дрехите. Дрехите ми седят върху стола тук. Би трябвало да има, защото е частна болница. Да. Така изглежда стаята. И малко ще ви показвам как изглежда коридора. Така изглежда коридора. Така, показвам ви как изглежда стаята, как изглежда коридора. Честно казано, аз останах малко разочарована, понеже болницата е частна, би трябвало да имат стаите малко по-приличен вид. Поне би трябвало да има още един гардероб за моя багаж. Банята би трябвало да е още малко по-чиста. Но общо взето, добре, все пак не идвам на хотел, но пък би трябвало. Вече ще се видим. Живот и здраве след операцията. После ще ви я покажем и нея. Добре, ли? Да, сега я оперират. После като излезе ще сториш да Няма какво големи. Това е ясно, че не е точно. Това звъни ли ти така всеки ден? Не, няма как да намериш вкъщи. Това е важно, някъде с училище.
Не знам дали имаме допълнителен ключ, който ме звъни. И сега ще се остава моя. Ама не, аз няма да излезе толкова рано. Не знам. Питай баща, да ми няма допълнителен ключ, че трябва да правите ключ. Добре, от твоите, от моите няма значение, трябва да намерим нов ключ. Здравейте отново от мен. 9 вечерта е. Вече съм оперирана. С спинална упойка бях. И бях оперирана в 12 часа на обяд. И преди малко, преди половин час, вече проходих малко. Станах вече за втори път. Сестрата дойде да ме инструктира как да ставам, как да се развисвам. На мен ми е доста познато, поне с това ми е трето дете. Но както и да е, придвижих се и станах без нейна помощ. И така, ще се видим вече утре сутринта. Ако всичко е наред с мен, ако се чувствам добре, ще ми донесат бебето да е при мене. Но дори да не е така, ще я донесат да я видя. С нея всичко е наред. Зоя се казва и се роди 3 кг и 100 грама, 50 см дълга. Много е сладка, утре ще ви я показвам. До утре. Добро утро, часът е 5:30. Днеска ми е втори ден след операцията. Вчера не можах да направя заснемане, понеже не се чувствах добре. Обаче, вчера ми донесоха бебенцето. Моята малка принцеса от вчера е с мен. И сега в момента спинка. И всичко е нормално с нея. Аз лека по лека се възстановявам. Нормално е за втори ден. Вече се чувствам много по-добре от вчера, от първия ден. И така. Сега ще ви показвам. Ето е моята малка принцеса Зоя. Спинка се в момента. Цяла нощ бяхме будни. Явно имаме колики. Да. С нощи последно ми донесоха адаптирано мляко в 12 часа. И би трябвало и в 3 часа да имаме адаптирано мляко. През 3 часа ги носят. Обаче с нощи няма се в 3 часа. И те са донесли малко повечко, 2 дози в едно сесе, защото в 3 часа не носили адаптирано мляко. Да, добре, разбрах. Но аз не мога да давам на детето си студено мляко. Това не ми хареса. Даже не съм го давала за втори път в 3 часа. И Зоя огладня. Доста се поизмъчихме малко до 4 часа и в 4 часа през нощта отивам в неонатологията да поискам мляко за нея.
И отново ми дават студено мляко. Не ми дадоха топло мляко. Това е абсурд. Просто абсурд. И сега в 5:30 ми донесоха мляко за нея. Ето. Обаче пак ми беше топло, пак е студено. Това не ми хареса. Еми това е за сега и ще се видим по-късно пак. Днеска сме 11 октомври, ние вече сме си в къщи с малката ми принцеса Зоя. Бяхме изписани в петък, това беше 4 октомври. Обаче малко трудно се възстанових, затова се включих отново толкова, не чак толкова късно. И това беше, ако имате допълнителни въпроси, които искате да знаете нещо свързано с престоя ми в болницата, или някакви въпроси за отношението или за нещо друго там в болницата, с удоволствие ще ви отговоря на въпросите. Това беше от нас. Така, искам да благодаря на доктор Делковски, който ме оперира, и на целия му екип, и на всички медицински сестри, които се грижиха по време на престоя ми в болницата. Вече ние доста пораснахме, почти на 2 месеца сме тук с малката ми Зоя. Така, всичко хубаво от нас.